Има ли на Марица нещо? Има, чичо, точно. А до Ченефа може ли да той пред мен? Да, можеш точно. Само... Заведах я, сключихме договор. Това не съм ти го казал. Знам. Подписахме договор. Каза ли? Да. Аз говорих. Молете си. Дойде тук, заведах го, разбрахме се за следната година, да се видим тук, да го разменяме, ала, бала, протокола и всичките работи, нали? И след тъй като излязем и така, много е скъп да съм бъдам. И викам, сега виждаш, а той човек я обяснява на нея, че тъй като тук нищо не се произвежда в тази малко за Беирут за спаляне. А там ти е ще ги качим още 30 човек. Отпред пълно с каляса. Ара, както да просто цяло няма как да излезе. Как ще ги карам на... Ти ми жаля ли тук? Не. Да не си го спували тук. Да ви положение да приберете скъваемите масичките, но пушите по време на целия полет. Благодаря ви. Put the bags on your seats and the folding tables in the right position and no smoking during the whole flight. Thank you. The crew wishes you a pleasant flight. Уважаеми пътници, преди излизане бихме желали да ви запознаем с правилата за безопасност. Моля ви внимателно да проследите следната демонстрация. Ladies and gentlemen, before the call, we would like to acquaint you with safety regulations. Would you please watch the following demonstrations? Съпред Тополев 134 има 6 аварийни изхода. Основни изход се намира пред първия салон ляво на борт. Аварийният изход се намира дясно на борт зад пилотската кабина и 4 аварийни люка с изход. Към крилата се намират в пътническия салон. В аварийна ситуация използвайте най-близкия до вас изход. TU-134 has 6 main exits. One on the left-hand side in front of the first compartment. One on the right-hand side behind the cockpit, and there are four hatches over the wings on both sides. In case of emergency, use the nearest exit. Част от нашия полет ще бъде на надводно пространство. Съгласно международните изисквания за безопасност, ще ви запознаем с използването на спасителна жилетка, която се намира под всяко пътническо кресло. Това е вашата спасителна жилетка. Apart from our flight, will be over water. International regulations require that we now demonstrate the use of the life jacket. There is a life jacket under your seat. This is the life jacket. Облечете жилетката пред главата, така че бутилката с въглероден бомбив да бъде от външната страна. Pull the jacket over your head with a carbon dioxide cylinder on the outside. Кръстосайте коланите около кръста си и ги завържете отпред. Cross the straps around your waist and tie them at the front.
Дръпнете рязко надолу капачето на бутилката, за да надуете жилетката. Pull down the knob of the cylinder sharply to inflate the jacket. Двата муштуката за допълнително надуване на жилетката или за изпускане на въздуха. Two rubber tubes are provided for additional inflation or deflation. Използвайте свирката за привличане на вниманието. Use the whistle to attract attention. През нощта включете сигналната лампа, като издърпвате шнура на батерията. At night, switch on the signal lamp and put it in the fit with the cord from the battery. Уважаеми пътници,